Здравейте, хора! Аз съм Ховенк 961 и днес ще ви покажа как да оцелеете първата вечер в Майнкрафт. Първото нещо, което ще направите, е да съберете дърво. Няма значение какво. Има и един много хитър начин. Берете 3 дърво и отивате в инвентара на крафтинг и правите 3 дървета на дъски. Правите ето това крафтинг тейбъл или работна маса. Ето. Правите една и я поставяте някъде. Цъкате върху нея. Правите 4 пръчки с 2 дъски и правите една дървена брадва. Ето така. И продължавате да копаете дърво, да сечете дърво, но само че този път е много по-бързо. И ето, както виждате, като щупих листото и то ми даде една ябълка. Не винаги дава ябълка, но понякога. Сега ще направя един меч. Дървен меч. Меч се прави с една пръчка и 2 дъски. Дървен меч е това. И с него по-лесно можем да убиваме животни. Ето, например, овцата. Ето. По-лесно я убиваме. А като е на ръка, да я убиваме е малко по-трудно. Ето още една овца. Ако има още една овца, ще е много хубаво, защото с 3 парчета вълна се прави леглото. А леглото е много важно. Ще огледам. Ето. Там има и една кокошка. Виждате, че овцата ми пусна вълна, стая и месо също. Сурово овче месо. Сигурно ще има и втора част на този клип, защото тази програма не позволява повече от 11-12 минути, затова ще има и втора част. Така. И ви трябва, освен тези неща, ви трябва и една кирка. Слага си я някъде. И ето така. Купва дупка. Ето така. Камък не може да се копае с ръчка, може да се копае само с кирка. И ето, сега събрах 3 камъни и сега ще направя една каменна кирка, за да копая малко по-бързо. Ето, така. И я слагам на мястото на дървената. И продължавам да копая, но сега ще е по-бързо. Само да се намеря тук. Ето. И ето. Трябва 10 камъни. Аз колко имам сега? 6 ще имам. Значи ми трябва още 4.
тук 20. Аз винаги събирам в началото по 20 камъни, защото така трябва. Защото толкова са ми нужни. Даже предостатъчни. Това е прасе. Ние ще го убием за месо. Ето това тук. Ето това е месото. Тази ябълка също става за ядене, но храним по-малко. Ето това е месото. Сега с брадвата вземаме работната маса и търсим място добро за оцеляване. Мисля, че това тук е добро място. Сега ще огледаме района за първи. Още едно прасе. Там има захарна тръстика. Има и конето там. И ще я взема. С тази захарна тръстика по-нататък ще направим книга, защото книгата се прави от кожа и хартия. И първата вечер не е много желателно да правите къща, затова аз ще се върна на моето място, ето там, където се родих. Ако умра като умра и то не умирам завинаги, ме ражда там, където съм се родил първоначално. Виждате, че става нощ, защото слънцето залязва и трябва да си направим някаква барлога. Желателно е да си направите например, ето такава малка дупка. Ето така. Стига толкова. Сега попадате навътре и се разширявате. Понеже тук е корен, така ще направя. Слагате работната маса на някои от местата си. Правите ето така. И една врата. То ви дава 3 врати, но сега си направете фурна от 8 камъни.
Ето така. Ето, дървото. Дъските печат дървото и то става на дървени въглища. И през това време аз ще направя едно легло. Ето, вижте как, понеже сега се пече нещо в фурната и стана после. Сега ще направя едно легло. То се прави от 3 парчета дърво и 3 парчета вълна. И го поставям някъде и спя. Ето как да оцелеете първата нощ в Майнкрафт. Ето така се правят факли. Само ще покажа, ще спра клипа. Ето, с една дървена въглища и с една пръчка. Може с обикновени въглища, но аз сега не съм намерил. Това беше от мен. Аз бях Ховенк. Не забравяйте да харесате клипа.